Здравейте на всички дорешли. Знам, че доста време не е имал класация, нито пък сета парс. Обаче ето ви днес класацията, аз сигурно утре или други днес ще кача сета парс, обаче искам да ви опитам за него. Дали желаете, тъй като е 10-ти епизод, да се върнат всичките епизоди, победителите и да направя една класация за тях, или пък различен си. Кажете ми това в коментарите. Без повече губим време, вие си знаете Озон GF3 10% намаления, Sunday Habits за фентейнски и нещо ви достига до вас благодарение на Binatex, който иска може да скипне рекламата, ако не, оставете я, благодаря ви, сега ще ви покажа как работи. Отделете една минута при класацията, някой знае колко там да се настроите. Така, днес ще залагам отново нагоре, що ли, защото, както сами може да виждате, е доста спаднала линията и затова мисля да заложа нагоре така. В момента бялата точка излезе над линията, ще спечелим 182 долара, ако съдържиме линията нагоре. Заложили сме 100 долара, 82%, а имаме 356 долара в момента и ще имаме около 500 и няколко. Ако мога ги скарам, тук може да зумвате навътре и навънката да следите по-отблизо точицата. Остава около 33 секунди, 32 секунди, трябва да държим точката над зелената линия, за да ги спечелиме. Ако имате проблеми с сайта, между другото, може да видите тутори видеата, които са доста и ще ви помогнат. Между другото имайте предвид, че може да се карате и демо сметка, може истински пари, така че на ваша отговорност си го правите. Нека зумнем още малко. Така, 10 секунди, 9 секунди, 6, 5, опа. Нищо не се притесняваме. Така, ето, спечелих 182 долара за една минута, което изобщо не е зле. Линк в описанието. И в момента имам 541. Така, нека направо започваме с местата, които сме виждали само по филмите, обаче странно съществуват и в нашия свят. На 10-то място е Devil's Kettle. Този водопад се намира близо до езеро Сепирър в Миннесота. Но какво точно е интересното и мистериозното покрай този водопад? Точно при водата да започне да пада надолу, той се разделя на две части. Едната си отива в ръката, а другата попада в дупка, която никой не знае на къде отива. Учени са пробвали да изследват дупката, като пускат разни пинг-понг топчета и какви ли не други методи, обаче нищо изглежда, че не помага. Водата преминава разстояние около 3 метра преди да изчезне под земята. Всичко каквото се хвърли в тази дупка изглежда, че изчезва и повече не излиза от никъде. Именно за това в днешния лист и учените не могат да обяснят защо. Аз бих казал, че това става за безкрайна кофа за буклук, в която могат да се поръдат всички дефолти във Fortnite. Номер 9. Кала Хайджен. Странно, хора в Индонезия решили да построят мина вътре във вулкан. Вулкана няма опасност от изригване, обаче странно през нощта се стича неонова синя субстанция, която изглежда, че е като река от лава. Този феномен е причинен от сярата, която добиват от вулкана. Топлината кара сярния газ, който е заклещен вътре в него, да се разшири и да намери път към изхода. Следствие на което сини пламъци могат да се вият до 5 метра над него. Веднъж като се втвърди, хората в мината започват да го копаят. Заради сярата там е трудно се диша и задължително се ходят с маски, обаче хората са намерили по-евтин начин и това са мокри дрехи, което е малко опасно. Номер 8. Хездален Лайтс. Тук като цяло няма много за обяснява, защото и учените дори не могат да си го обяснят сами. Обаче в централна Норвегия през нощта могат да се видят бели, жълти и червени светлини в небето. В тъмното те могат да траят от няколко секунди до няколко часа. Също така понякога се движат с невероятна скорост, а друг път много бавно. Този феномен се наблюдава още от 1930 година. Има теории, че тези следи са предизвикани от ионизиран прах на метал, обаче още учените не са доказали и няма тестове. Номер 7. Езерото Карахай. Сигурно ще чуете какво толкова е специално на това езеро. Ами нека просто кажем, че ако застоите повече от половин час, може би няма да има утре за вас. И не отряд самоубийци, не, няма да ходите там, защото няма да покажа локацията. А сега ще ви кажа малко повече за историята на това езеро и защо е толкова смъртоносно. През студената война руснаците се опитвали да настигнат американците по ядрени ракети. Затова те открили фабрика близо до това езеро и също така изсипвали всичките вредни субстанции и ядрени работи в езерото директно, без осъзнават опасността. Но през 1957 година един от складовете избухва, което довежда до разпръскането на радиоактивни частици до над 14 400 квадратни километра. В момента езерото е покрито с радиоактивни субстанции и също така половината от него е пресушено, обаче пак казвам, половин час ви трябва и вече сте мъртви. Номер 6. Добре познат е на всички Бермудски триъгълник. Намира се в западната част на Северния Атлантически океан и е формиран от триъгълник между Бермуда, Флорида и Пуерто Рико. Всички знаете историите за безследно изчезнали кораби и самолети, които са минали през него. Макар и американската армия да отрича, че има нещо като Бермудски триъгълник, все още учените не могат да обяснят изчезналите кораби и самолети оттам. И не си мисля, че всеки един самолет и кораб изчезва. Може да са едно на 100 или едно хиляди, не знам ясно колко процента. Единственото обяснение до сега е, че там има някакви магнитни
сили, които разстройва радарите на самолетите и корабите, което води до дезориентация. Други смятат, че дълбоко под Бермудския триъгълник се намира Атлантида, великия божествен град още от миналото. На номер 5 имаме много странно двойно дърво. Да, правилно чухте, в Италия има две дървета едно върху друго. Гледайки този феномен, дори аз не мога да си го обясня как е станало. По принцип е възможно да израсте едно дърво върху друго, когато едното е почти умряло или не е в добри кондиции за живот. Обаче тук странното нещо е, че двете дървета са в перфектно здраве и са над 5 метра едно върху друго. Под номер 4 имаме 6,5 метрова река в Амазонка, която убива. И как ли, като водата вътре достига до 91 градуса по Целзий? Оттам идва името врящата река. По принцип река да достигне тези температури трябва да е някъде около вулкан, но най-близки е на 700 км. Горките животни, попаднали вътре без да искат, биват сготвени, отвътре навънка. Учените смятат, че под реката има разлом, който води до тази температура, обаче още нищо не е доказано и никой не знае. Поне няма чекат 10 минути си варат вода такова. Номер 3. The Petrifying Wheel. Доста добро има. Този феномен, или по-скоро тази пещера, се намира в Англия, Йоркшир. Смята се, че е прокълнат от демон или вещица. Входа на тази пещера се е оформил като череп. Но по-странното нещо е, че отгоре тече вода, която вода превръща предметите в камък, които са закачени под нея. Което отнема невероятно малко време, от няколко седмици до няколко месеца, зависи от размера на предмета. Водата е богата на минерали и благодарение на това се получава този феномен. Учените обясняват, че това е нещо от формирането на сталагмити, обаче за тях отнема векове, но не могат да обяснят защо толкова бързо предметите около тази пещера се превръщат в камък. На номер 2 имаме един подводен парк, който се намира в планина близо до Австралия. И сигурно ще кажеш какво е толкова специално този подводен парк. Интересното е, че парка през зимата е целия в сняг, през пролетта е целия под вода, а лятото и есента е нормален парк, в който можете да си ходите най-нормално и няма вода. Този феномен се дължи на това, че паркът е разположен в планина и там има твърде много сняг и през зимата го затрупва напълно. След като дойде пролетта, той се разтапя и става едно подводно царство. Най-интересно нещо е, че дори цветята и дръвчетата цъфтят там. И под номер 1 имаме безкрайната светкавична буря, която се намира в западна... А факт, това сега кажа как... Дайте ми намето да го произнеса. Западна Венецуела, мисля, че е на български, а на английски трябва да Western Venezuela. Най-после. Там забавата започва около 7 часа и приключва почти на сутринта. Мисля, представете ли си цяла нощ светкавици, някакви такива гръмотевици и думката когато вие как ще спите, what the fuck? Ама тия светкавици, ако ги преобразуваме в ток, значи ние сме милионери, ние повече няма ни трябва пари, хора, там всяка нощ има гръмотевици, светкавици. Тези бури могат да се появят до 260 дни в годината, в които светкавиците се разпростират на цялото небе над водата, така че като светне, може би вече е станало. Най-странното е, че все още няма теория, която да се доближава до истината. И това беше нещо, косаци хора, надявам се да ви е харесала. Ако е така, оставете по един лайк, абонирайте се, не забравяйте да споделите клипа с приятели, можете да последнете в инстаграм, ако желаете ghost.front. Също така скоро ще има нови дизайни на тениските, може да последнете инстаграм, в който ще ги пусна там, ghost.klotik, беше школа. И да, бори хора, че гледахте, бори за времето, надявам се да ви е харесало. Оставете по един лайк, пак ще кажа, абонирайте се and don't forget, stay cool.